Запей. За всички, които ще те гледат по телевизията. Колко ми е мило родното ми село, към върха нагоре сякаш път поело. А това е Иван, който е бесарабски българин, говори перфектно български, но той и свири българска народна музика и освен това пее. Здравей, Иван! Това е мама, която се казва? Валентина Иванова. Валентина, откъде си? Аз съм от Нов Троян, Украина. Нов Троян. Село Нов Троян. Село Нов Троян. Да. Но ние имаме град Троян в България. Знаеш Аз знам, ли? да. Знаеш. Нашите предки са от Троян. Нашите предки, дето бегали в Тогиванка, ние са от Троян, вашия българския. Аха. Вие говорите вкъщи на български, На нали български, така? да, защото той говори перфектен български. Ти от колко време свириш на акордеон сега, кажи? Аз на акордеон свира от 5 години. От 5 години. Па от 4 пея. А от 4 вече и пееш. Да. Имаш учител. Имаш ли си любима българска, да речем, хоро или ръченица? Какво обичаш да свириш? Аз много ми харесва да свира и хоро, и ръченица. Много ми харесва българска народна музика и класическа сета много ми харесва, но повечето ми харесва народна българска музика. Българска народна музика? Да. А любима песен имаш ли? Тия много са. Много са. Добре, една ще запееш ли? Ама само малко, кратичко, защото журито там отзад заседава, да не пречим. Запей. За всички, които ще те гледат по телевизията. Колко ми е мило родното ми село, към върха нагоре сякаш път поело. Слънчице от изток първо го грява, белите му къщи злато позлатяват. Браво, Иван! Очакваме те отново в България с нетърпение и продължавай по същия начин. Ето, така се пази българщината дори извън границите, защото корените български са много силни. Така че поздравления за това, което правите. Да, и се ползвам случая, че искам да поблагодаря нашите учителки. Много са хубави, много са переживават за нас и това Бойокли Мария Петровна, дето го учи по акордеона, и Чепразова Мария Александровна, дето го учи по вокала. Тя и го заведа и ми в 4 години да го провери просто ми има ли слух. И тя за 1 месец го направи сразу на артист, той изучи сразу 5 песни и го взе на един фестивал в Болград, в нашия район, и той сразу взе първото място. Да, страхотен. Ами, още веднъж, да, може. Искам Каквото да кажа, желаеш. Благодаря на татко, на мамо, на бати, на кака за това, че за тяхната поддръжка. Без тяхната поддръжка аз нямаше да такова да стигна. Нямаше да стигнеш за тук. Ние също те поздравяваме и те благодарим за това, което правиш, защото ти си един достоен истински българин. Ами ето, такива неща се случват тук на сцената и винаги е вълнуващо да видиш как българския фолклор вълнува и продължава да крепи българщината навсякъде по света.